Президентът на Украина Петро Порошенко съобщи, че прекратява антитерористичната операция в Донбас. Той обяви, че Украина преминава към операция на Обединените сили на територията. Това съобщи Интерфакс Украина. Порошенко заяви, на 30 април 2018 година приключи широкомащабната антитерористична операция на териториите на Донецка и Луганска области. Сега ние започваме военна операция под ръководството на въоръжените сили на Украина, за да осигурим защита на териториалната цялост, суверенитета и независимостта на нашата държава. По-рано украинският телевизионен канал 112 Украина съобщи, че Порошенко е подписал указ за начало на операцията на Обединените сили. Припомниме, че на 5 април президентът Порошенко заяви, че през май тази година режимът на антитерористичната операция на Украина в Донбас ще приключи и ще има промяна във формата на военната операция.